Дами и господа, за мен е абсолютно удоволствие да представя господин Иван Диков. Благодаря много. Както разбрахте, аз съм Иван Диков и с вас ще си говорим след малко. Ще погледнем под един доста по-нетрадиционен ъгъл успеха. Това, което ме прави компетент в една друга сфера, именно тренерството или като ролята на тренер, ментор, коуч, консултант, пък дори личен приятел. И хиляди души, които съм обучавал, консултирал, наживо имам предвид, не в интернет, защото и това го правя отскоро. От тях получавам преобладаващо позитивна, положителна обратна връзка. От тези от тях, които сме си говорили след дадена лекция, обучение или каквото и да е, получавам думи от типа на това ме накара да се замисля. Нещо много ценно, което като че ли масово нашите вузове не го дават толкова много и се личат супер готините преподаватели, които са ни накарали да се замисляме. Също така съм чувал, ти ме накара да прочета тази книга, този филм, да чуя, да разбера повече за биографията на този човек. Едно от най-любимите ми, които съм чувал няколкократно, ти ме накара да преосмисля живота си. От тази гледна точка, от тази гледна... И не само. От тази моя роля, от една друга роля всъщност реших да говоря днес с вас за успеха, именно ролята ми на геймър. Баща ми, да ми е жив и здрав още от малък, той самия се е кефил, когато съм бил такъв мъничък, се е кефил на едни игри с джойстика, беше с една ръчка, един бутон само, Atari, след това беше Nintendo-то с много повече бутони от първи клас, там 95-та година и вече PC-тата. И мога да ви кажа, че съм завършил няколко различни образователни институции, които ме правят частично математик, икономист, сега се боря с психологията. Работил съм няколко различни работи, но съм завършил, така да се каже, както работите, така и образователните институции. Но сега мога да ви кажа, че съм завършил, така да се каже, превъртял стотици игри. И това нещо ми даде доста тема за размисъл и точно от известно време, от последните няколко години си мисля как геймърството на нашето поколение много ни помага наистина да се развиваме като личности и какви мозъчни връзки изгражда в мозъка. Защо ли наистина Супер Марио е толкова известно, че хората не само да разпознават визуала, по този начин да го бомбардират, дори и аудио неща, ами нещо друго, нещо много по-интересно, което ми се иска да разискваме с вас, именно какви са принципите на успешния геймър в Супер Марио. Може би някои от тях са с психологически елемент, ще видим, но като си говорим за Супер Марио няма как да не ви покажа, поне да ви припомня чисто геймплея. Три принципа, като че ли успях да извлека от Супер Марио като цяло, една от най-великите игри на всички времена, по доста показатели, които след малко ще споделя с вас. Първо, относно да легитимираме това най-велика игра на всички времена, малко Марио факти за вас. Супер Марио Брос, точно тази игра, която видяхме преди маничко, е продадена в над 40 милиона копия по цял свят от създаването до сега. Всички Супер Марио игри от франчайз, от серията, имат над 262 милиона копия, има 26 подобни игри и не само в миналото, след 2000 година са цели 15. 13 септември 1985 година е точно тази игра, дето я видяхте преди малко, което означава, че след няма 9 дни ще стане на 28 годинки Супер Марио Брос играта. И между другото има 7 Гинес рекорда. Реших 3 от най-интересните да споделя с вас. Първият е, че това е втората Супер Марио Брос играта. Е втората най-продавана игрова поредица на всички времена. Може да познаете след коя? След какво чух? Тетрис? Пакман? Добре. Понга. Да, Понг всъщност е първата видеоигра от 79-та година. Ами, може би изненадващо мога да звучи, че Супер Марио Брос играта е втората популярност игрова поредица по продажи в световен мащаб след Марио игрите. Защото всъщност Супер Марио Брос е една малка част от и всичките Марио игри.
Да, основната Super Mario Bros. Играта, това, което видяхте и малко по-рано и точно това, което в момента виждате, е основната поредица. Има, както ви казах, 262 милиона копия, 26 игри, но всъщност има много други Mario игри. Mario Karting също така има и доста различни. Всичките са над 200 игри и са продадени в 446 милиона копия. Това е статистиката официалната. Сега като вкараме факта, че съществува такова нещо като пиратство, като вкараме факта, че като си купи една конзола, една игра, няма игра само аз, играем и родители, приятели, братовчеди и така нататък, 446 милиона копия продадени съвсем спокойно с ръка на сърцето, може да кажем, че над 1 милиард души са играли тази игра. Втори интересен факт за нея, освен че е най-проданата игрова поредица на всички времена, целият Марио. Втори е, че е тази игра, по която е първият създаден филм. Първият филм създаден по видеоигра, е именно за Супер Марио през 1993 година. И третото, това е най-плодовитата видеопоредица от гледна точка на главния герой. The main character, самия Супер Марио, го има в 116 различни игрови заглавия. Подчертавам различни, какво означава, не повтарящи се. Тоест Супер Марио 2, 3, 4 и така нататък не се броят. Ремейковете с други платформи не се броят. Над 116 игри го има него. Цялостно, целият франчайз Супер Марио се оценява на 10 милиарда долара. Защо ли наистина? Защо има толкова големи резултати тази игра и как влияе на хората? Обещая ви, че ще ви кажа 3 принципа, които успях да извлека за себе си от тази игра, която съм играл доста пъти и съм е превъртал, и различните форми на тази игра. Тези 3 принципа са именно: първия, продължавайте грамотно напред; втория, бъдете откриватели, адвенчър частта; третия, станете най-добрите, като забравите думата ограничения. Един по един сега ще ги минеме. Относно първия, продължавайте грамотно напред. Аз много обичам всеки път, като слагаме такива постулати, мъдрости и тем подобни, да сме ясно дефинирали думите. Продължавайте ясно. Напред, ясна е тази посока, да се надяваме ляво-дясно понякога бъркаме, но поне напред-назад не ги бъркаме. Нека да спрем за секунда на думата грамотен. За първи път въведена от Цицерон в Древна Гърция, носеща смисълът на човек, който може да чете и пише на латински. С развитие на времето, грамотен вече се е видоизменил на човек, който може да чете и пише на собствения си език. С още по-голямо развитие на времето, 20 век се дефинира почти финално като човек, който може да чете, пише на собствения си език и да смята. Едно много интересно определение за една от грамотностите, тъй наречената функционална грамотност на ЮНЕСКО от 50-те години от миналия век, бих искал да споделя с вас. А именно, функционално грамотен е този, който може да участва в дейности, в които грамотността, вече дефинирахме, е условие за ефективно функциониране на неговата група и общност и която му дава възможност да използва четенето, писането и смятането за своето усъвършенстване и за развитието на общността. Какво ли означава наистина си функционално грамотен в контекста на една игра, специално на Супер Марио? Означава, че като влезеш, когато за първи път хванеш джойстика в ръка и гледаш там едно човече седи, пред него някакви тухлички, някакви бухалчета минават, някакви костенурки, някакви тунели. Първото нещо, което трябва да направиш всъщност е да разбереш различните бутони за какво работят, как се ходи напред, как се скача. Как след време, като вземеш различните гъбки там, някои ти дават свръхсила, някои цветенца ти позволяват да бълваш огън, как съответно се стрелят тези специалните функции. Така че трябва да разбереш света, в който се намираш, системата, в която се намираш, по-тясно още организацията, в която се намираш, как функционира и под какви правила. Дори в университета, който съм завършил и по една приятна случайност, един от моите преподаватели е тук днес, имаше дълго време дебат дали да се сложи и етикета на обличане като правило. Да, в УНСС в крайна сметка не се сложи, но имаше дълго време полемики. Знаете какви традиции има в западните университети. И трябва да знаете какви са правилата, защото ако отидете като редовен посетител на Ориент 33 в Харвард, може би няма да ви приемат много добре. Нали така? В работата трябва да знаем какви са правилниците, какво е позволеното професионално действие, какви са етикетите. Трябва винаги да отидем и да опитаме. Да пробваме как се скача, да пробваме как се бълва огън и да не се притесняваме наистина от корективите, от хората, които биха могли евентуално да ни спрат. За втория пример,
принцип, който бих искал да ви дам да бъдете откриватели, ще се наложи да ви покажа още едно видео. Ще има едни телепорти, които могат да предадат няколко свята напред. Ето тук отново ще видим пример за секретна гъбка за живот. И едно от любимите ми. Понякога зад някои тухлички има скритото бобано зърно, което ще те отведе на рая в небето горе. Много е важно да знаем физиката, правилата на всяка една среда, в която се намираме, да знаем, че не трябва по асансьора, който ходи надолу, да отидем чак до края, защото ще падне в пропаста, да внимаваме от пропастите. Тухличките понякога ни служат за стълбичка, когато да отидем нагоре да съберем стотинките, монетките. Но обаче ако ударим всички тухлички, които са най-ниско, после няма върху какво да се качим, за да отидем горе. Така че се изгражда у нас като че ли едно такова правило. Внимавай, не удари всички тухлички. Трябва само тези, които са с въпроси, защото те носят стотинка. Но ето понякога ударите една тухличка и в нея има скрити 20 стотинки. Когато ударите една друга тухличка, ще намерите бобаното зърно, което ще ви даде горе, където има още 50 скрити стотинки, монетки. Така че, за да бъдете откриватели наистина, това, което взех от Супер Марио, това, което взех от множество други игри, които съм играл, винаги като ме пуснат на първото ниво, моята цел не е да мина първото ниво, а да видя всички кътчета и ъгълчета на нивото. В геймърските среди си има един термин за това нещо, те наречените Easter eggs, великденски яйца, които точно са скрити, изненади, които могат да помогнат на геймера да получи повече стотинки или каквото му трябва в играта да продължи напред. Но това става чак когато ходиш по всички ъгълчета на картата, когато не се притесняваш да удариш тухличката, въпреки че вече си изградил един навик, че не трябва да ги удариш, защото те ти трябват, за да стъпваш върху тях. Нещо друго, което правя, което може би е нещо обуславящо мен в живота. Виждам, че има една пропаст. Почти веднага, като за първи път игра в Супер Марио, се ориентирам, че трябва да прескоча тази пропаст, защото очевидно и в Супер Марио има реалната гравитация, както и в нашия живот. И кой знае какво има в пропаста, но по-добре да не проверявам. Така правят много геймери. Ами аз винаги проверявам. Винаги скачам в пропаста, въпреки че очевидно не трябва. Не ви апелирам да скачате в пропасти. Но това, което апелирам към вас е винаги премерено наистина с това трябва да оцеляваме, не трябва да стращаваме живота си, но когато има една пропаст, когато има една трудност твърде голяма, когато много хора ви казват, не ходи там, защото не е хубаво, това, което ви казвам е следното. Ако този човек ви го каже без от опит да знае, че там не е хубаво, без той самия да видял, че не е хубаво и да е загубил едно животче и да трябва да рестартира играта, по-добре разберете вие сами за себе си защо не е хубаво. Защото това ви се отпечатва в паметта по много по-мощен начин. Защото вие ще се ядосте сега, ще сте изгубили едно животче, но също ще рестартирате нивото. И винаги може да се рестартира едно ниво. И точно за това моят апел към вас по втория принцип, бъдете откриватели. Търсете всички кътчета на нивата, където ходите. И не се притеснявайте, защото може да рестартирате. Както университета, в който учите, така и работата, в която работите, за някои по-екзистенциално настроени, така и най-голямата игра, в която всички ние живеем, наречена живот. Някои биха казали, че има рестарти след нея. Да не задълбаваме. Но моят апел към вас е: не се притеснявайте да търсите там, където другите не търсят, и откривайте. Относно третия принцип, станете най-добрите, като забравите думата ограничение. Съм подготвил едно последно и финално видео за вас. Очевидно хората, които са играли много Супер Марио и са го превъртали безброй пъти, могат да го играят за затворени очи. Да, и това се случва. Са толкова добри в тази игра и толкова им е писнала, така да се каже, че
са имали нуждата от един модифициран Марио с по-различни характеристики на света, където едно ръка, че има много повече от враговете ти и го прави по-трудно. Второ, съответно и самите правила, как летиш, как падаш са видоизменени, така че всичко да го направи по-трудно. Но ето, те как се справят. Тук, ако ме пуснете мене, сигурно ще умра на първите 5 стъпки, защото има толкова много куршуми, там костенурки и така нататък. Но ако поиграя известно време, сигурно ще почна да мирам на първите 15 секунди, след време на първите 30 и така нататък, докато най-накрая успея да мина първото ниво. И след това ще искам да играя второто и третото и така нататък. Още веднъж третото. Какво беше? Станете най-добрите, като забравите думата ограничение. Какво всъщност е ограничаващо? Две неща, може би. Едното са обстоятелства. Нещо в живота ни, което някое събитие, някоя спънка, нещо материално или нематериално такова. Обстоятелства е първото. Второто всъщност са хора. Хората много често ни ограничават. С това доколко вярват или по-скоро доколко не вярват в нас. Доколко ни казват как се прави някои шефове и менеджери. И ние доколко ги слушаме и им вярваме всъщност. Доколко някои преподаватели ни казват, че толкова можем, толкова трябва да знаем, а не точно обратното, че всъщност ние наистина можем абсолютно всичко. Да, трябва да се подготвите, но можете абсолютно всичко. Ревизирайки трите принципа отново, накратко по този път обаче, първото беше продължете грамотно напред. Във всяка една нова среда, която влизате, независимо дали е играта, която ще поиграете за малко, кой знае, може и за повече, университета, който искате да тествате, дали ви харесва, или ще останете до края и ще правите академична кариера там, или пък работата, в която искате да поработите за пари, за кариера евентуално и не знаете дали ще сте 6 месеца или 6 години или 16 години там. Ограмотете се всъщност в каква среда се намирате и не се притеснявайте да рестартирате. Ако е необходимо, ако толкова не ви хареса средата, веднъж след като обаче сте разбрали, напуснете я. Или другото, точно нещо за рестарта всъщност е, че не трябва да ви притеснява, ако получите понякога смъмрене. Било то от преподавателя, било то от работодателя, защото това всъщност означава, че нещо не правите като хората. Се предполага, защото той е по-опитен и той знае как трябва да се правят нещата. Тогава започнете от начало, направете го по-добро втория път, още по-добро третия път. И така, докато станете много добри. Бъдете откриватели, не се притеснявайте да се излагате на показ в една такава среда като тази, да питате въпроси, които дали може да се сторят някои хора глупави, но както знаем, глупав е този, който не задава въпрос, когато има питане. Задавайте въпроси, откривайте отговори, откривайте правилните места, правилните хора и правилните начини, за да станете по-добри в това, което правите. И третия принцип беше, станете най-добрите, като забравите думата ограничение. Не се поддавайте на никакви лектори, родители, работодатели, тухлички, пропасти, да ви спират да отидете там, където вие сами за себе си сте дефинирали успеха. Както вече разбрахме, вие го дефинирате по личен за всеки един от вас начин. И за финал, всъщност, бих искал да ви попитам, вие знаете ли нещо за самия Супер Марио, за героя? Нещо повече. Водопроводчик. Водопроводчик, супер, а нещо друго? Италианец. Това исках да чуя. Да има брат Луиджи, точно така. Точно първите две. Точно първите две ме интересуваха най-живо. Абсолютно, абсолютно. Точно първите две ме интересуваха най-много, защото той е водопроводчик и е италианец. Някой знае ли играта каква е по народност? Точно така, японска. Мен, ако ме питате, ако беше американска, там ще да има един Джони Браво или Рамбо, който ще спаси света и знамето на края на всяко ниво ще да е червено, синьо и бяло с звездички, защото те спасяват света. Може да е така, може да не, но мен ми е много приятен факт, като разбирам, че японците са направили една игра, в която главният герой, който спасява принцесата и всъщност изпълнява своята мечта, своята мисия, неговата дефиниция за успех, очевидно да спаси принцесата, е италианец и е водопроводчик. Какво може би Nintendo се опитва да ни дадат като послание? Няма значение от каква професионална среда идвате. Няма значение от коя страна идвате. Стига усърдно да работите по вашата мечта, вие може да постигнете успеха. Позволете ми обаче да разширя посланието на Nintendo. Няма значение от коя страна идвате, няма значение от коя професионална среда идвате, от коя академична среда идвате, от кой пол идвате, от коя сексуална ориентация идвате,
от кое вероизповедание идвате, стига вие да вярвате, че можете да постигнете вашата мечта, но да се трудите усърдно, без да се притеснявате да откривате всяка една интересна възможност, алтернативна възможност, то всеки един от вас е способен да изпълни своите мечти. Благодаря ви за вниманието. Добър вечер, казвам се Ангел Марчев, младши, аз съм университетски преподавател четвърто поколение. Основният извод, който за мен беше полезен от речта на Иван Диков, е, че първо, най-важно, новото поколение геймъри е вече сред нас. Те са движещата сила в обществото. Второ, всяка игра, видеоигра, може да се намери своята, така, метафорично може да се намери своя път в истинския ни живот и бизнес. Трето, и може би с това ще завърша, че всеки геймър всъщност е по-добре подготвен за съвременния, бързо променящ се, динамичен, дисруптивен живот, отколкото всеки не геймър. Това е. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Добромир Иванов и съм основател на сайта за онлайн продажби на автобусни билети Стигни.bg. И от презентацията на Иван, нещата, които си извлякох, може би са три. Едното е, че не съм си губил времето, като съм играл Супер Марио. Второто е частта, в която обясняваше как разучаваш в началото, когато започнеш, за всичките секрет неща, които има в нивото. Това е нещо, което супер много ми е тръпка в живота, реално да намериш, освен правилата, които са очевидните, да намериш всички други начини, по които мога да постигнеш целта си. И третото е, че във всяко едно нещо, което правиш, може да си извадиш някакви изводи за живота. В случая той го е правил от гейминга и някакви игри, които правиш, но и всяко едно друго нещо, независимо краставици да продаваш, пак може да намериш изводи, които са основни за живота. Така че всяко нещо, което правим, трябва да го навързваме в това, което ни се случва и дали е част от нашите си принципи и това, което правим. Здрасти, аз съм Зори и съм основател на фирма 42 идеи и се занимавам с иновации, с предприемачество и с какво ли не. Какво извляках днес от много готината лекция, която Иван Диков направи за нас? Основно две неща. Едното е всъщност много се накефих на това, което по принцип винаги много му се кефа, именно това да погледнеш на нещо, което вече познаваш с други очи. В случая ставаше дума за Супер Марио и много се накефих на това, че той беше успял да види уникалното в Супер Марио, това, което така наистина дава, как да кажа, съвсем друг поглед над нещо, което всички познаваме толкова добре. И второто нещо, което така извляках, е за силата. Супер пауърсите на Супер Марио и всъщност и на игрите като цяло, тъй като много се изкефих просто докато той обясняваше и показваше самите изображения, на начина, по който тези така, преживявания се загнезват в нас и в последствие могат да влияят на хората. И наистина вярвам, че в това е бъдещето на образованието. Здравейте, името ми е Мирослав Джуканов и аз официално съм робот Neighbor. И освен това съм и млад предприемач и преподавател в Софийския университет. Какво извлякох от тази презентация на моя приятел Иван Диков? На първо място извлякох вдъхновение. Останах така вдъхновен излязох с вдъхновение от презентацията от залата. Извлякох усмивка и също така извлякох една игра от Android Place, докато приключвахме накрая с ръкоплясканията. Какво извлякох от тази презентация? Аз мога да ви кажа, че съм бил много страстен геймър дълги години и за мен днешната презентация действително така докосна едно отдавна позабравено минало мое. Но извода, който си направих от днешната презентация, по-точно извод, който препотвърдих с днешната презентация, е, че е изключително важно човек да гледа на личния си живот като една игра, в която минава левели, събира артефакти и става все по-добър.